На мене точно ли се случи да се влюбя в женен мъж, любовта си да поделям и да страдам не веднъж? На мене точно ли се случи да се влюбя в женен мъж, любовта си да поделям и да страдам не веднъж? Не е лесно да обичаш и да криеш любовта, забранена ли е, знаете, двойно силна е в тях. Не е лесно да обичаш и да криеш любовта, забранена ли е, знаете, двойно силна е в тях. Дами и господа, това достига до вас благодарение на DJ Къци Тигъра. Само за Видео Лазар специално. Сънищата му владея, тя пък мислите уви, любовта си как разделя между две жени. Сънищата му владея, тя пък мислите уви, любовта си как разделя между две жени. Не е лесно да обичаш и да криеш любовта, забранена ли е, знаете, двойно силна е в тях. Не е